Лърнинга. Ама аз не съм го проверявал даже дали. Аз не съм влизал въобще от половин година сигурно. Ми, докато нямаме лайф, може да чекнеш дали ще с акаунт Лърнинг. Ми, че това ще е любопитно. По принцип, но седи точно 100 дни. Да, няма го, да. Нали? Да, няма. Което означава, че... Мога пак да ги почвам. Можеш нещата, а след отделна тия видеа да си изтрити, може пък отново да бъдат качени. Ами, сега ми излезна, че вече сме в лайв, майче. Но само в TikTok. Не, мисля, че вече и в YouTube. Да, имаме едни шапки, които ще завъртиме и в момента, в който завъртиме шапките, започваме. Да, и т.е. аз не знаех. Ми Димек пак ще кача някакви, докато не получа пак два лорнинга и пак ще спрей. Еми да, това е готино. 100 дни. Аз, когато имах акаунт Warning в TikTok, търсих насякъде в Google, всякакви форуми там, Reddit, не знам си какво. Никой не знае какво се случва, но аз викам, ще фана да разбера и 100 дни акаунт Warning-а. Защото мен... Което TikTok... не е малко, 3 месеца и малко и половина почти. Там, а TikTok не ми е толкова важен. Затова... TikTok е много важен. TikTok е много важен. Там са всички вече в TikTok, господин Шишков. Няма хора, които вече да висат на другите. Ами аз сме да твърда, че това не е така. Мисля, защото познавам хора, които получават по половин милион гледа на TikTok и нищо. А ти какво очакваш да се случва? Ами по някакъв начин да прелее към други социални мрежи. Трудно. Може би да се свържат някакви хора, някакви спонсори с теб. Като цяло да има файда от тия гледания. Ами трудно ще се свържат, защото знаеш какъв е алгоритъм на TikTok, всички правим по половин милион гледания. Ама то това е, че аз имам и по 2 милиона гледания в бизнес, разбираш смисъл. Но то е бизнес, но всички правим по 2 милиона. Тя бе, ама алгоритъма. Аз честно казвам, го пробвах и не мисля, че видях кой знае какъв позитив от цялата работа. Защото аз реално гледам такова нещата на Кантар. Усилията, които положих за TikTok-ите, същите усилия полагам за видео в YouTube, това ми изкарва 100 лева, това ми изкарва 0. Защо да влагам тия усилия? Защото никога не знаеш тези усилия. Да, бе, така е, но просто за момента не мисля, че си заслужава. Сега това е мое лично виждане. Abi Beauty. Вашата визия е нашето бъдеще. Макарон БГ. Ако не знаеш какво да подариш, подари преживяване. Любимата ми тема в последно време с един от любимите ми събеседници по тази тема. Георги Шишков е при мене и темата е само с една дума. Можеш да познаеш коя е? Думата. Ами, жени. А, така. Точно жени е думата. Защо бе, господин Шишков? Ами, защото ти пожела да говорим на тази тема. Защо те свързват с жените тебе? Ами, заради... Какво? Сега. Искам да пусна една дълга реклама, само за 10 секунди. Пак. Айде. Макарон БГ. Не подарявай вещи, подари незабравима емоция. Ако се чудите какво да подарите на човек, който си има всичко, Макарон БГ има отговора. Изберете едно от стотиците преживявания и си направете спомен за цял живот. Ваучерът е валиден цели 6 месеца, като получателят сам избира кога да се възползва. А ако не сте подарили точното приключение, спокойно, може да го замени с нещо по негов или неин вкус. Макарон БГ. Ако не знаеш какво да подариш, подари преживяване. И след като пусна на нашите партньори от Макарон БГ рекламата да видят хората, се връщаме отново към тебе. Господина просто искаше да покаже, че Радо е направил войсовера на рекламата. Искаше да се покаже просто като един добър звучител на реклами. Ма качествен войсовер е направил. Да, качествен, да, добре, добър такъв басов глас. А наживо му е много различен гласа. То са всички войс-овъри, е така. Нормалният ти глас е някакъв супер щупен, обаче когато започнеш да говориш, е друго. Ей, ще ти взимам само тебе за войс-овъри. Защо сега така, директно почвам, защото да. Хранят жените. Жените те хранят, нали? Да, заради изказванията ми онлайн. В конкретно канала само за мъже. TikTok-ите, както споделихме преди малко, вече не съм качвал от много време. Но там също имам доста така пикантни неща. Като може би хейта започна точно от TikTok-ите, сега като се замисля,
защото аз стартирах канала само за мъже и сигурно на 6-тия месец създадах ТикТока. И той сега има гениалната идея да копирам женските ТикТоци, но да ги направя, в смисъл, мъжка версия. Например? Да, например, доста жени споделят ТикТоци от сорта на ние мъже под 1,80 и ги викаме. И има хиляди такива ТикТоци. Аз съм ги виждал. Има на български, на английски, на испански, на гръцки, на всякакви езици ги има. Може би има милиони такива ТикТоци. И си казвам, добре бе, защо не правя същия ТикТок, но за нас? Ние какво гледаме в жените? Ай, не е ръста, защото нас не ни устроят, нали, жени над 1,80, но ние гледаме килограмите, защото искаме, нали, привлекателни жени. Защо не кача един ТикТок, в който казвам, че жени над 60 кг не ги викаме? Качвам го този ТикТок. 2 часа минаха, 2 часа и 15-20 минути горе-долу, ТикТокът премахнат. Защо премахнат? Заради докладвания. Окей, обжалва го, върнаха го. Коментарите отдолу, отидете ги прочетете, ако искате. Мисля, те ме разстрелях. Буквално ме разстрелях. Какво? Ми, всякакви неща. Наистина, няма изпадам детайли, но обиди, смисъл, аз не съм бил никакъв мъж, те и мен не ме викат, смисъл, няма коя да ме викне мен, аз като цяло нямам шанс с никоя жена на този свят. Всякакви е такива работи. Това и при мен го има, да. Аз също имам такива видеа, а мен пък думата, която ми каза, че съм женомразец. Да, и мен това... Това е, и аз викам какъв женомразец, когато фактите са такива, каквито са моята теза, която казвам винаги с едно изречение, този свят е в удобство само за жени. Като дам стотици примери в това, че само за жени в удобство този свят. И те отново долу, отново ме хейтват. Ти споделяш има възглед или си малко по-скептичен към него? Ами, то е така, съгласен съм, но, тук има едно голямо но, мисля, че мъжете са виновни за това. Съгласен съм. Не мисля, че жените сами го правят това. И главната причина това да се случва е защото няма последствия за тях. Това е, може би, основното нещо, което виждам аз. Защото ако имаше последствия за техните действия, те нямаше толкова лесно да проявят такова неуважение към нас. А защо няма последствия? Еми, замисли се. В смисъл, ти си привлекателна жена, спирате полицая, ти си пила 2-3 чашки, духаш на дрегера, показва над нормата. Господин полицай, нали, подпинах малко повече, не съм се усетила. Ай, тръгай. Ако теб фанат... Ще ме разкостат. Да. Ще ме разкостат и ми се е случвало, само че не са алкохолни, с наркотици, без с неисправни документи, просто беше изтекла, изтекла гражданска. Направо ме разкостват. Аз като цяло, като общувам с жени, отворим тази тема, винаги ги питам. Ако са шофьорки, нали? Случвало ли се, полицаят те спре, ти да си в нарушение и той те пусне? Не съм чул отговор не. Нали? Не съм чул този отговор. А защо ги? И какво като са жени? Еми да бе, то не би трябвало да има разлика в начина по който ни третират, но има. И другото, което е, аз заради канала само за мъже съм получавал заплахи за живота ми, ще ми удара един ключ на колата, какви ли не простоти. Също така са писали на моята приятелка, в прав текст жена и пише, зарежи го тоя, той е букук, той това, той е нова. Аз, например, на моменти просто гледам така и не мога да повярвам, че някой го е написал това. Имаше едно момиче в Инстаграм, което от нейния си профил, мисля, без да се крие или каквото идея, ми написа, умри, ти не заслужаваш да живееш. Даже с удоволствие бих ви показал скриншот от разговора. И т.е. заради всичките неща, аз реших да спра канала само за мъже, защото то стигнало някакви крайности, които мен ме притесняха. И последното нещо, което се случи, е, че едно момиче беше фалшифицирало чатове, и ги беше партила на моите приятели. Или ги беше разпространила, така да го кажем. А защо жените са толкова злобни? Не мога да ти дам отговор за това, човек. Наистина, това е един мъж, никога не би го направил. Един мъж по-скоро би ти звъннал, би те заплашил с бой и всичко ще приключи до там. Най-много евентуално, ако е някакъв изключително голям агресор да те набие. Да. Но никога няма да започне да прави такива подли неща, които само една жена може да направи по принцип. И просто... Аз не виждам как мога да развия такъв канал и да продължа да говоря тия неща, без да окаже някаква сериозна вреда на живота ми, защото дори някакви супер обикновени неща, стоим в магазина и жената ме третира като пълен буклук. Мисля, и тя не го крие. И имайте предвид, че аз като цяло съм имал доста хейтери за последните няколко години, в предвид контента, който качвам. Никога мъж не ми е направил проблем на живо. Никога.
никога не ми е казал нещо, но въпреки, не се е избутал с мен и нещо подобно, жена въобще не интересува. Мисля, влизам в магазина, тя ме вижда, очевидно ме познава, аз си говоря, тя гледа на телефона и така ми говоря с по една дума. И тук идва въпроса, аз какво мога направя? Защото се е случвало да отида на заведение, да не ме види сервитьорката, отивам на бара и казвам, извиняйте, моля да бъда обслужен, защото нали, сервитьорката нещо не иска да дойде на нашата маса. Как така? Идва, нали, говори с жената, ти не си обслужила тия клиенти. Извинявам се, не го видях, нали, това онова. Какво мога да направя? Нищо. Мисля, тя се извинява, че просто не ме е видяла или просто е била в кофти настроение и на нея е простено. И това ти казвам, че тъй като няма последствия, ти ще продължаваш да правиш все повече и повече. Това сега ти да обереш една банка сега и да те пуснат и въобще да не те търсят за това. Естествено, че ще обереш втора банка. Разбираш ли? Това с последствията съм го забелязал преди много време, дори в личните отношения, в които когато жената направи каквото и да е, което е в някаква твоя вреда, дали сте се скара, дали те обидила дори в най-малките неща, тя смята винаги, че с едно извинявай, може да реши проблема. Тоест, те не се извиняват. Да, някой не се извинят. Повечето не се извинят. Но когато се извини, смятат, че, че само едно извинява е достатъчно. Тоест, тя не смята, че за нея ще има каквито и да е последствия от това, което е направила. А това, което ти кажеш, че не се извиняват по принцип, това си е типична, абсолютно конкретна женска черта. На тях винаги другия им е виновен. Те никога не са виновни за нищо, никога нищо не са направили и винаги другия, да, те са направили нещо и са виновни, но това е защото ти си го направил предварително това. Да. И просто не разбирам защо се излива такъв хейт от видеята ми. Сега, например, от тиктоците разбирам защо това би тригърно, да, в смисъл, би предизвикало емоции в една жена, защото те са откъси, т.е. кратки неща, кратки изкази, които наистина могат да те жегнат. Съгласен съм. Но във видеята, което са главното нещо, което правя, мисля, аз там винаги говоря, третирайте жените както те третират вас. Аз никъде не съм казал, третирай я по-зле, отколкото тя се държи. Значи да я третирам зле, защото те в повечето случаи жените не, не ти отговарят на съобщенията, не ти пишат, само те симват. Ако решат, че днеска не са на кеф, мога да не ти отговарят 3 дни. Изведнъж се появяват и казват, ей, здрасти, какво правиш? Да. Ами аз тук не съм си видяла телефона. Да, а тя ватен, да, заспах, ата нея няма от 4. Искам ти разкажа само една история, която разказах тук на моите, приятели. Една девойка ми писа преди 2 седмици. Ей, как гледала мои видеа. Видяла какво се случва с мене. И гледа мои видеа и пише, ей, здрасти, какво правиш, как си? Искаш да се видиме. Връщам, аз първо не мога да си спомна коя. Не мога да си спомна, обаче виждам, че е в приятели. Не мога да си спомна коя. Връщам чата. Човек, последното нещо, което съм си писал с тази жена е било 2017 година, като последното, което съм написал, съм го написал аз. И съм го написал, окей, като се прибереш, пиши ми. И аз си викам, ти сега ли се прибираш след 6 години? Ама то, аз такова, то много неща ми се случиха, ама дай... Абе, ти нормална ли си, бе, викам. Викам, я се факай. То... След 6 години ти пише, ей, здрасти, какво правиш? Аре да се видиме. Еми... Тя сега се е прибрала, я е била много... бездомна 6 години. Това е много често срещано. Конкретно това е, че те се опитват винаги да намерят по-добрата опция. Тоест това ми е вродено, аз наистина ги вина за това, защото хипергамията, не ли си чувал за думата, им е вродена. Тоест те винаги търсят най-доброто и това е с тяло оцеляване. Тоест те ако не бяха такива, ние нямаше да сме тук сега с теб. Защото те ако не подбираха, нямаше да оцелеят силните гени на мъжете и т.е. реално най-вероятно ние щяхме да умрем. Така че това тяхно качество ни е докарало до тук. Ево, но тук идват социалните мрежи, защото преди жената е имала избор от квартала, от града. 10 мъже, примерно. 10 мъже, да. Сега има цял свят. Наистина цял свят. И т.е. тяхната хипергамия, т.е. е това, което ги кара да гостват по такъв начин, защото ти пишеш буквално в същия момент ти пише някой друг, който е три пъти по-яко тепи. Естествено, често говори на него. Да, да, ама на тоя, дето е три пъти по-яко от него, ще пише някой, дето е 10 пъти по-яко, тоя, дето е три пъти по-яко. Да, бе, така е, така е. И т.е. те падат в един магиосен кръг, къде винаги има някой по-добър, и те си мислят, че вечно ще има такъв интерес към тях, който не е така.
И той затова, нали, в случая с твоята дама, която ти е писала, подозирам, че тя е на възраст. Ми около 30 така някакъв. Да. Еми, т.е. тя невероятно е помислила за някой по-добър, пробвала се, не е станало и се сетила, че ти си следващата по-добра опция. Със сигурност. Да. И ай, ти сигурност. Може, например, когато си се виждал с нея, да не си бил толкова популярен, така толкова успешен. Това е факт. И т.е. ти вече... Това е Радо ми го каза, да. Между другото, същото. Да, това е друга причина, по която търсят. И то никога жена няма сети за бившия, ако той е по-зле, отколкото е бил преди. Точно така. Никога. Абсолютно никога. Освен ако тя нещо не е станало, което я погрузнило значително, тогава, окей, може да се върнат, нали, към някой и доста по-зле, отколкото е бил преди. Но като цяло винаги търсят бившия, само ако живота му се е подобрил. Това е. И пак казвам, аз не ги мина за това, аз ги разбирам напълно и мисля, че те продължават да го правят това. Просто не мисля, че трябва да се отнася такова неуважение към мъжете. Мен това е единственото, с което имам проблем, е неуважението. Всичко друго съм напълно окей, да подбират, да се бът наляво надясно, въобще не ме е бе, но като цяло искам да получа уважение. Това е. Нищо повече. Сега ще ти сипа, може би не пиеш, но имаме партньор от нашето иски, за тези думи ще ти сипа две капки ще ти сипа, защото знам, че ти си спортист. Въпреки, и три капки да ми сипеш, не е проблем. Не, че трябва да запазим и другите хора. Добре. Киро, не ми дава, вика, сипвай по-малко. Благодаря ти, че си на здраве, жив и здрав да си. Добре бе, знаеш и какво? Това как да се промени? Но вие не екс го треснахте уискито, явно темата е много гореща. Темата е изключително гореща. Само. Как да се промени това цялото нещо? Ами аз казвам на мъжете да спрат да се държат по начина, по който се държат, това е. Как се държат? Ами опрощават им всичко, това е. Аз говоря... Ние даже имаме един представител в студиото такъв, но няма да го посочвам кой е. В канала Само за мъже още от самото начало говорих за закъснението. Нещо толкова елементарно. Хората въобще, дай мъжете, не го осмислят по никакъв начин, когато жена закъсне. За тях е напълно нормално жена закъсне. Само да кажа, да? И ще ти дам думата. Да? Какво правя в тази ситуация? По принцип, моите приятели знаят, че аз съм много хард, когато стане дума за жени и когато стане дума някоя да ми стъпи на криво. Много съм хард. Изключително хард съм. Отивам на среща. Няма ли я между 5 и 10 минути, ставам и заминавам. Всеки път ставам и заминавам. Ами мен лимита ми е 15 минути. На тебе лимитът е, на мене ми е под 10 минути. Максимум 10 минути, ако е много яка. Ставам и заминавам. И след това няма ама, няма такова. Еми... И аз смятам, че така е редно. Да, така е редно. Защото някои седат и чакат негови тъпи жени по един час. Той седи на срещата, прено с някакво цвете или седи в кафето, а онази още е вкъщи и се гримира. И той звъни къде е. И тя вика, сега идвам след 5 минути и тая няма по половин час. Нали за него се гримира, бе? За него се гримира се за себе си и за валидейшена, на който ще получи от абсолютно всички, които я видят по улицата, които я видят в заведението и които я видят на всичките други места, плюс снимките, които тя ще си направи. Тя не се гримира само за него. Тя се гримира винаги за валидейшен. Жените се курват за други жени. Да, жените ги гледат мъже и жените ги гледат жени. Да, по общата линия, така да. Да. Жените се правят единствено красиви за не само за мъжа до тях. Те се правят красиви за всички останали. А и това, което не осмислят повечето мъже, защото аз съм чувал от мъж, тя закъснява, защото се прави хубава за мен. И му викам, виж сега, брат. Тя, ако наистина има интерес към теб, мисля, тя ще има такова желание да дойде на шибаната среща, че дойде там 10 минути по-рано. Разбираш ли? И те не могат дори да го осмислят това. И аз, например, преди, когато, нали, не бях толкова на ти как работят жените, аз също съм чакал по един час на среща. И аз осъзнам колко тъпо съм постъпвал, и аз също имах това мислене. И сега, като вече знам как работят, и реално като има жена до теб, която има интерес, мисля, те идват на срещата точно във времето, което трябва да дойдат. Няма глупости, няма извинения, ама болна съм, ама дойде ми, ама не знам си какво. Те идват както са разбрали. Това е защото тя изпитва приличане към теб. Ето ти друг пример. Какво правя? Да. Разбрава се дадена жена да дойде вкъщи. Разбрава се да дойде в 8 часа вкъщи. 9, да. 10, 10 часа. Стане ли 10 и 15? Няма да я отворя. И не им отварям. Идват, аз си изключвам телефона и не отварям. И не отварям вратата. Просто
И, защото след това се... А гледаш ли при шпионката дали не? Не, въобще не ме кажеш да гледаш дали си тръгна? Не. Не, изключвам си телефона. И след това ми вика, аз дойдох, ти не си дигна телефона. И аз си казвам, да, защото горката е за 10. Аз те чаках до 10:15, теб те нямаше. И тя разправя, нали си вкъщи. Ма чакай, аз колко съм си вкъщи? Оговорката е за 10 часа. No. Аз съм си вкъщи, тя лава в един. Ми няма да стане. Така направих и с една друга. Бяхме се разбрали в 1:30 да дойде там в 2, като в 2 ли беше да дойде в дискотека. В 2 часа нямаше никога, аз изключих телефона и заспах. Ми да. От там нататък сутринта бяха в Армани. Защото съм си изключил телефона, тя била, не знам си... Не те имало, 2 легнах и заспах. Интересното е, че като го направиш един път и след това винаги си на време. Да, между другото, това е... Какво радо? То просто по такъв начин все едно им казва, че няма да интолираш глупостите и той сте вече си знае, че следващия път най-вероятно ще приключите взаимоотношения, ако закъснеят. Ма на мен не ми пука, че ще приключим. Такива като тебе много. Да, ама точно това е, че ти като покажеш, че не ти пука, и т.е. реално това се едно им дига интереса значително повече. Да, аз не го показвам, то ми е буквално така. Такива като тебе, много. Да. Ако не си ти, другата ще дойде 15 минути по-рано. Така е, така е, точно така е. Жени има бол. Въпросът е просто, че проблемът е в самите мъже, в които това им е секса за целия месец и те са еректирали и ще чакат, ако трябва и до 3 през нощта, та да дойде и да им върти номера, може дори да не си легне с тях. М-м. Ама това, което нали се опитвам да предам като съобщение, реално, замисли се, ако сега всички мъже, буквално в цял свят, спрем да им лайкваме снимките, да им пишем постоянно, да им пишем коментари. Ти осъзнаеш буквално е така от един ден за другия как се промени цялостта. Мисля, те ще бъдат принудени да се държат по различен начин. А това е невъзможно да се случи. Това е невъзможно да се случи, да. Аз се опитвах в канала, нали, да го говоря, да ги нахъсвам по някакъв начин и то ми чуш, че сега ще по-зле. Защото аз се опитвах да изпратя това съобщение към мъжете и те въпреки това, съобщенията, които получавах от тях, бяха точно такива, като на симп. В смисъл, те като цяло се опитваха, да, например някой ми пише, братле, тя отмени 2-3 срещи, закъсня на еди коя си, качва си историята с друг мъж, мисли да, според теб, окей ли да продължавам да се виждам с нея? Да. Сериозно ли бе, човек? И аз такъв им казвам, виж, ако тя ти отмени една среща, въобще не се занимавай с нея. Мисля, най-вероятно ако няма да се други опция, тази е единствената, която да показва минимален интерес към него. Да. Еми, подобри си живота и да имаш повече опции. Аз това също го пропиядам в канала, защото в интерес на истина доста мъже ги мързи да правят каквото и да е. Никой не му се работи, никой не иска да отиде в залата, никой не иска да погладува малко, никой не иска да се погрижи малко повече за мъжния си вид. И той излезе на Самсунга, има 5 лев джоба, изглежда някакъв дел на сбирано коремче и очаква някакви бруталните жени да му скачат. Как точно стане това? Мишото е мачо. Да, бе, мачо, ама мисля, той си пада по яки жени, а жените не си пада по яки мъже. Мисля, това е мисленето на мъжа. Ами по принцип, с оглед на това, което виждам в социалните мрежи, пък е вярно. Аз не съм видял красивите жени да бъдат с красиви мъже. Да ти кажа. Ами зависи за кои жени говориш. Ами за тия, за които се сещаш. Ами говоря. Да, точно тия мъже, тия жени, да. Но според мен масата жени, т.е. тези, които ти не визираш, искат добре изглеждаш мъж до себе си. Какво означава добре изглеждаш мъж според тебе? Ами, стандартите нещо време не са много високи, особено в България. Просто да нямаш корем, да се поддържиш по някакъв начин, да имаш някаква прическа, и т.е. да имаш собствено жилище, някакъв автомобил там. И това е. Мисля, че повечето жени биха били напълно окей да имат връзка с такъв мъж. Да, меркантилните жени няма да се задоволят с такъв мъж, съгласен съм, но мисля, че масата жени не искат кой знае какво. Мисля, да си имаш собствено жилище, някаква кола там да ходите нагоре-надолу и да изглеждаш горе-долу добре в дрехи. И повечето мъже не могат да го постигнат това. Защо? Ми не знам, питай ги. Аз също не ги разбирам. Не е кой знае какво. Аз даже в едното от видеята бях споделил, че в София с 3000 лева или 4000, не помня какво правиш точната сума, но между 3 и 4000 лева живееш брутален живот в София. Мисля, откъдето да го погледна и отдолу в коментарите ме разстреляха. Наистина ме разстреляха. Ти знаеш ли, че еди къде си не си изкарва тия пари? Да бе, ама никой не ти е опрял пищолет на глад да работиш там, нали така? И те, ама да, ама не е толкова лесно. Що да не е толкова лесно? Мисля, работа бол, особено в София.
И някой като ми каже, ми няма пари в тази държава. Как ще няма пари? Просто наистина мъжете ги мързи, жените не знам как да го кажа това, което се случва с тях, но те живеят в коренно различен свят. Коренно различен свят. Те живеят в някакъв розов свят. Какъв е света на жените според те в тяхните представи, в тяхната глава? Ами... Как си представят перфектния живот и намират ли го? Ами перфектният живот за тях според мен е Инстаграм. Аз мисля, че доста жени гледат други инфлуенсъри, популярни двойки и се опитват да постигнат такъв живот. Аз честно казвам смятам, че това няма да ги направи щастливи. Без значение какъв телефон имаш, ще ти писне. Без значение каква кола караш, ще ти писне. Без значение в колко голяма къща живееш, ще ти писне. Така че не виждам смисъла те да го гонят това. Да, аз също искам да имам пари, но искам да имам пари да имам свобода, а не лъскав iPhone. Даже в момента съм с телефон, който е под 1000 лева. И т.е. те си мислят, че това ще ги направи щастливи и се целят към това. И т.е. те доста жени прекарат младените си, преследвайки го това. И т.е. младените им отиват, вече не са толкова желани от мъжете. И т.е. трябва да дойдат с мъж, който уж не име на нивото, всъщност си име над нивото. И т.е. те после нещастни цял живот. Мисля, днешно време доста жени са депресирани, нали това го знаеш също. Това е абсолютно. Да. Аз си говоря с много жени. Те масово все не са на кеф за нещо. Все не са. Айде, не всички са много са депресирани. И аз казах едно нещо друго, което много хора скочиха срещу мен, но пак ще го кажа по темата с депресиите. И ще говоря за паникатаките. Те ме скочиха срещу мен, но да кажем, че над 70-80% от паникатаките са на жени. Те не са на мъже паникатаките по принцип. Защото те самите изпадат в едни такива депресивни състояния. И на тях им се отключват други неща. Ами. Аз мисля, че голям процент от тях преувеличават. Да, това е вярно. Мисля, че толкова много хора страдат от паникатаки. Някакси нещо не ми се връзва цялата работа. И другото, което исках да говоря, нали, във връзка с това, това е друго нещо, за което ме хейте доста, е за бройките на жените. Като всъщност е доказано, че колкото повече бройки има една жена, толкова по-малък е шанс тя чувства удовлетворена в една връзка. Като също така, нали, с бройките, също така се изпадат и в депресивно състояние. И т.е. предвид, че виждаме толкова много жени, които изпадат в депресии, и като сетим, че доста от тях, нали, излизат по клубове и така нататък, предполагам, мога да вържиш 2-2. Т.е. предполагам, че определен определен вина имат и точно тия рандом спанета с мъже, които правят жените. А вярваш ли, споделяш ли тезата с най-популярната и комерциална теза до болка вече? Говорен за ключа и ключалките. Или не я знаеш? Аз ще я кажа, защото... Той с мъжа е ключа, той за ключалката е... Не, че един ключ е шперц, защото ако отключва всички ключалки, шперц е много търсена. Една ключалка, да. Ако се отключва от много ключове, тя не става за нищо. Да, това е така и то... Тук като цяло, ние като разберем, че жена има много бройки, това ни отблъсква, защото ни става нещо, абсолютно ни е гнус от нея, не знам как точно да го обясна. И жените, нали, казват, ама вие мога да спите с много жени, за вас е окей, ама ние не мога да спим с никой. Ми да бе, ама мъжа си има своите роли и своите плюсове като пол, жените също си имат своите плюсове, които днешно време сме да твърдят, са доста повече, отколкото при мъжете. Защо никой не ги е опрекнал за това? Тай, ние тук и Гюбо се опитваме да дискутираме тази тема, но всъщност те живеят розовия свят, а доколкото ние сме все едно сме принудени да се нагодим на тяхните стандарти, разбираш, те това се опитва да направят, което според мен просто не трябва да се случва. И т.е. като има предвид бройките, те растат всяка една година с разрастването на социалните мрежи. Това също има официални статистики. Т.е. допреди да дойдат социалните мрежи, мъжете сме били курварите, така да го кажем. Съвсем откровено си го казвам това. Т.е. ние сме били тези, които са спели с много жени, а доколкото масата жени са имали 1-2 сексуални партньора за целия им живот. Идват социалните мрежи и просто гледах как бройките на мъжете падат, а бройките на жените се увеличават. Това е абсолютно вярно. Да. Това е абсолютно вярно. Обаче... Ако една жена е спала с много мъже, ние как да разберем, че е спала с много мъже по принцип? Защото моето правило вече в живота, от както станах малко по-зрял, е
никога не питам за бройките, никога не ме интересува. Не, аз не питам. Защото това е много деградивно нещо. Всъщност това, което правя аз лично, е, че ги разпитвам за живота им по заобиколен начин. И те сами се издават. По принцип, ако можеш да слушаш, много лесно мога да вържеш нещата, защото ти като започнеш, нали, от детството им, фанах си първият приятел на 16, после ти говори за някой друг, после била сама, а после пак си имала приятел. И той ще ти реално като събереш информацията от всичките истории и можеш да добиеш някаква представа какво е правила. Казвам някаква, защото ти няма как да знаеш точно какво е правила. Защото знам за случаи, мисля да сещам се за едно момиче, с което съм имал взаимоотношения, който на 19 години ми призна, че има над 100 бройки. На 19 години. Ми призна, че има над 100 бройки. Тя го каза със съжаление или с гордост? Ми не, просто така... Просто го съобщи. Просто го съобщи, да. И... така че няма как да знаеш жена с колко е спала, но определено като слушаш историите и за мъже, които ти разказва, като се виждате, може да си добиеш някаква представа. И другото, което е, че обикновено жените, които са най-жадни за внимание, имат и най-много бройки. Защото това са жени, които живеят за това внимание. Тя ако не получи внимание днес, тя се побърква. Тя наистина се побърква вътрешно. И т.е. тя е готова да спи с който и да е, само да се почувства по-добре за себе си. И т.е. затова като цяло жени, които са жадни за внимание, аз като цяло въобще не ги слагам в графата подходящи за приятелка. В смисъл, това са жени, с които правя секс, това е. В смисъл, упрямо не бих се фанал с така жена. Защото тя може да има супер много голямо привличане към теб, но утре ти оставаш сама, тя е жадна за внимание и отия пак при бившия. Е така. А любовта къде отиде с оглед на внимание? Ами, аз съм споделял, че не вярвам в любовта. Любов майка към дете. Това е. Това е моето лично виждане. Сега знам, че много хора няма са съгласни с мен. Но безусловно любов няма. Поне не такава, която е обяснена по филмите. Тази е показана. И аз съм на мнение, че любовта е била измислена с цел да имаме това. Защото без религия, без любов, без рождени дни, без Коледа и така нататък. Мисля, замисли се, ако ги нямахме тия неща, които ни формират като общество и като цяло как работи самата икономика, замисли се. Ако сега някой управляваш дойде и каже, няма любов, ние сме ни животни и реално ние сме, мисля, жените са привлечени към широки рамене и бради и така нататък, а ние сме привлечени към извити тела и т.е. представи си какъв хаос ще настане. Според мен всички тези неща са сложени с идеята да има ред по някакъв начин от управляващите. Добре, тогава как ще го обясниш това, че някакви са много влюбени от 20 годишни и са цял живот заедно мъж, жена и две деца, като по принцип това са най-често тези хора във Фейсбук, които ти не знаеш кой ти пише, дали е жената, дали е мъжа или детето, са всички в една снимка и така си живее целия живот. То е съвместимост по-скоро, според мен, не любов. Защото реално като се замисля, нали, връзките, бъде, ще дадем пример с твоите връзки. Защо винаги в началото се чувстваш най като цяло добре във връзката? Защото не се познавате толкова добре по принцип. Точно така. И защото няма тези тегавини, които следват една след друга, всичките спорове, които да. В един момент почват да ти тежат. Без значение дали има спорове или не. Мисля, не, ти... има голямо значение, защото всичките спорове те карат да ти тежи все повече и повече. Съгласен съм, но това, което се опитвах да кажа, е, че ти като прекараш достатъчно време с този човек, ти свикваш с него. Да. Така. Няма как някой да ме убеди, че ти изпитваш също нещо, което се изпитва в началото на вашата връзка. Мисля, знам, че много хора ще тръгнат сега да ми го пишат това и да го говорят. Аз лично не съм го виждал никога. И другото, което не осмислят хората, това, че дадена двойка изглежда щастлива, не значи, че е щастлива. Мисля, те може да са перфектното семейство за пред социалните мрежи, за пред хората и така нататък. Мъжа може всяка вечер да ходи да изневерява, жената също. Мисля, ти няма как да го знаеш това. Ти няма как да го знаеш това и точно това, което ме дразни, е, че хората, или по-точно жените, виждат тези връзки, които са, нали, напудрени, нагласени и така нататък, и си мислят, че наистина това може да се случи и ти има как да имаш някаква невероятна връзка и да се обичате толкова много и да ходите на айфовата кула и така нататък. Но всъщност те знаят, като се включи камерата, какво се случва. И конкретно, нали, за инфлуенсъри и така нататък, аз не се сещам за двойка, която е по-така популярна в България, за която да не знам някакви фрапантни неща. Добре, тъй като говорим за връзките и за отношенията, да. Аз имам една теза, която много хора
скачат срещу мене и не се съгласяват, не се съгласяват с мене. Но аз ще те питам и ще чуя твоето мнение, без да казвам моята теза, която вече почти всички я знаят. Какво мислиш за изневерите? Мъж към жена или жена към мъж? Защото има разлика. Каква е разликата? Ами, когато жена... Специално аз винаги визирам мъж към жена, защото аз съм мъж и мога да говоря от мъжка гледна точка. Ами, разликата в това как мъжете изневеряват, как жените изневеряват. Така, един мъж може да спи с жена без да вложи и е толкова чувство в цялата работа и емоция. Е толкова. Мисъл, аз не виждам разлика да спа с жена и да се самозадоволявам. Аз не го виждам като нещо различно. Също така и повечето мъже. Аз всеки път дам един пример, да, в който... Ти сигурно го знаеш примера. А, кой пример? Винаги дам един пример с... и винаги даже водих разговор преди 3 дни с една девойка. Тук случайно засякохме в Хепи, седна при нас да яде. Да. Тя много била против изневерите и аз си питах, добре, ако отида на масаж, това проблем ли е? Тоест, тя вика, не, няма проблем, отиди, викам, защото аз по принцип от много монтажи от фитнеса ме боли кръста. И тя вика, няма никакъв проблем. И аз викам, супер, като ми освободи болката в кръста, нали няма проблем, да. Викам, тогава какъв е проблема да ме освободи малко по-надолу. В смисъл, аз в моята глава не виждам никаква разлика, къде ще ме освободи. И тя вика, аля, това е невъзможно, това е друго, това е... Добре, каква е разликата? Друго е, друго е, друго е! Каква е разликата? Друго е, бе, друго е, друго е! Каква е разликата? Друго е, друго е, друго е! Но ти не чуваш реалната концепция, каква е разликата. Ами, аз като цяло разбирам защо жените реагират по такъв начин, защото те не са мъже. Както ние не можем да разберем тях, така и те не могат да разберат нас. Напримерно, жените, дори още от малки, си им бушуват емоциите. И т.е. един ден е депресиран, другия ден е щастлива и така нататък. Аз нали съм виждал, нали, през годините, като съм общувал с жени, как това се случва. И го гледам и не мога да го повярвам дори бе човек. Аз не мога да си представя да ми се случи това на мен, защото съм виждал как жена е на ръба буквално да се откаже от живота. Преспива и на другия ден е като нова и седно нищо не се е случило на предния ден. Да, това е абсолютно вярно. Да. А аз, например, я гледам и им чуш, че ако аз премина през някакъв такъв тежък епизод, аз сигурно ще трябва да се възстановявам 3-4 дена. Защото това не е като да кажеш моментно, защото аз наистина виждам и тя реве, мисля, тече ти сополите, така иска да фърля неща, това му това. Нали е силна жена? Да, бе, ама такъв преспива и на другия ден и без значение какво е издразнило на предния ден, вече е окей. Ами даде, защото това са силните жени, защото ти докато ревеш и си бръснеш краката, те всъщност печелят олимпиади. Да, ама чакай, че си загубих малко мисълта. Това, което нали, говорихме за изневерите, те няма как да разберат начина, по който ние го виждаме и няма как да разберат те как го виждат. И те ни упрекват за това, защото те всеки път влагат емоции и чувства в цялата работа. И когато жена изневери на мъж, тя е загубила тотално уважение за него. Тотално. Мисъл, връзката е приключила. Мисъл, аз не се срещам за връзка, която жената е изневерила и т.е. те са останали заедно или дори са останали заедно, тая връзка е била читава. Не се срещам за такъв случай. Но се срещам за много случаи, в които мъжа изневерява постоянно на жена си и живеят невероятно. В смисъл, не мога да кажа, че са супер щастливи, но управено връзката им върви добре. Само да ти кажа, че по тази тема съм забелязал, че ако мъжа има много-много пари, някак много по-лесно се прощават изневерите. Да, така е. А и честно казано, има мъже, които имат приятелки, жени, без значение, и си хващат любовници. Тоест, жена, с която правят редовно секс. Аз не съм окей с това. Според мен, това, в смисъл, ако бях жена, не би го простил, но от друга страна, ако мъжа спи с жени за по един-два пъти и т.е. не си създава някаква връзка с тези жени, както ти каза, както сте облегчили на смисъл кръста, болката, да, така, същото, наистина също. Но не съм окей мъжа да си хваща любовница и като цяло да води се едно две връзки едновременно, разбираш.
За мен това не е окей. Okay. Добре, бе, ти искаш да кажеш, защото пък аз тук не съм на 100% примерно съгласен с теб по една тема. Да. Аз не вярвам, че всички жени, защото също и аз имам опит, освен ти, да, нали, не смятам, че всички жени влагат най-голямите емоции в секса. Някои жени просто искат много гордо, ще прозвучи, как да искат просто някакво някакъв секс и повече никой да не ги занимава. Не всички жени са свързани задължително с секса, с любовта. Вече има много жени, които просто искат да спят с някой, да облечат физическите си. Да, ами във връзка с това, отново имам видео в канала само за мъже, което говоря за това, който поглеждат избора на жените, които правят, когато, нали, излезат на срещи. И т.е. Нали, по принцип логичното е, ако ти сега излезнеш с кофти жена, следващия път да внимаваш, да не се хванеш пак с така, нали така? Точно така. Това е абсолютно логичното. Да. Та, от това проучване излизаше, че без значение с какъв се е хванала сега, тя няма да направи по-добър избор за бъдеще. Тоест, една жена, ако тръгне да излиза с бокуци, ще излиза с бокуци цял живот. Защо? Не знам. Не мога да ти дам отговор, но това е проучването, което рецитирах в едно от видеята си. Аз не го намирам за логично това. И всъщност мисля, че имаше още една част от това проучване, което поглеждаше реално мъжете и дали при тях се случва това, и излезна, че не се случва това. Не съм сигурен дали... Жените така... доста често казват, че се срещат само с неподходящи и попадат, да, само на буклуци. Да. А те реално сами си го избират това. Абсолютно сами си го избират. Ама и... той не е бил в началото такъв и след това изведнъж е станал. Това няма как да го повярвам. Това е все едно, жена ти закъснее 20 минути на срещата и ти да кажеш ми тя не е като другите. Обаче аз познавам един човек в студиото, да, който би простил да закъсне и с 4 часа. Ами аз също, но няма да го спомена такива, кое. Аз също познавам такива мъже, но... Той е окей, даже и да не дойде, и той на другия ден ще пише как си миличка. Но няма да кажа кое. Във връзка, нали, с това, което ти казах, че... Това ти ли си? Не. Аз съм. Това съм аз, по принцип. Добре, ще го имам предвид. Чакай, че си загубих мисълта пак, човек. Извинявай за мъжете и за лошия избор на жените. Да, реално, което споменах преди малко за бройките, т.е. колкото повече бройки има, толкова по-лесно е да се пусне на мъж, защото тя вече не го цени. Колкото по-често даваш дадено нещо на някой, толкова по-малко го цениш, нали така? Т.е. като, например, ние даваме много внимание на една жена, какво се случва? Тя спира да го цени, нали така? Точно така. Еми, същото е. Тоест, когато ти си даваш интимността толкова лесно, ти спираш да я цениш. И е много по-лесно ти да отидеш да се наебеш някой, просто е така. Тоест, следователно, тези жени, които ти спомена, които просто искат да си дадат физическите нужди, най-вероятно имат много бройки. Не най-вероятно, може би на 100%. Колко според тебе са много бройки за една жена? Над 5. Какво? Да. Стига, бе, човек! Пет бройки са... Това е мое лично виждане. Аз не бих имал връзка с жена с над 5 бройки. Абсолютно не категорично. Да, знаеш, че има 5 бройки. Кой? Моята? Не твоята, бе, по принцип. Твоята... Има начин да се разбере. Как? Ми, аз имам моите начин. Добре, ще ми кажеш какво. Добре. Кажи, Киро, чакай, че господин... Искаш ли да е опитна в леглото така нещо, да ти изненада с някакви нещо... И аз мога да я науча. А, ще учиш. Кой занимава да учи, бе? Човек иска да консумира направо. Не, не, не. Аз като хора си купувам много кола, искам да е оборудвана на Макс, а не аз да я сглобявам. Ми така ли? Това е абсолютно вярно. Ами добре, окей, ще задам следния въпрос. Ти какво би предпочел? Жена, която има 100 бройки и е супер в леглото, или жена, която е девствена и т.е. няма никакво в леглото? Бе, да ти кажа честно... Преди 20 години ще ти кажа една, че девствена ще предпочита. Са, айде да не са 100, ма 20-30, ако има партньора, бе мен е окей, смисъл, какво и аз, нали, ще си гона тази бройка и ще сме квит. Да, бе, ма... Ще съм доволен, че жената мога да предложи така някакво интересно. А няма ли да се комплексираш? Знаеш ли, че преди теб тя го е дала това на още 30? Е, то и аз съм си го дал. Е, да, бе, ма не е същото, човек. А, не е същото. Също. Не е същото, не е същото. Юме, зрител, да го пиша. Дигни, стой. Затвори. Пак ще звънат, безпокойно. Бавни рефлекси, просто, извинявай. Окей. Okay. Той е на трето лук с уиски. Имате разговори, аз забравих. Имаме, да, ама господина на уиски, там е
не мога да види. Ето, звъни пак същия човек. Okay. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Първо искам да кажа, че много харесвам вашето предаване и специално съм довел най-добрия рапър, който да ви поздрави с специална песен. Готови ли сте? Киро, готов ли си? Готов съм. Аз съм Яскосекция, диджей на народа, карам B4-ка, имам много маски, чамара сме авери, правим да авери, от Варна до Каварна аз съм най-голям, за мене работи всеки кайван, всички маски ми се тикат, искат да се водят B4-ка, глапът се дават до без край, аз съм Яскосекция, диджей на народа, от Варна до Каварна аз съм най-голям, поздрави от Гризанко! Гризанко, номер едно! А нещо ще задавате ли по темата или искахте да покажете музикалните си? Между другото, Боби Слея ще прави лейбъл, underground лейбъл и може да се запишеш на каста. Ами... Давай следващия, Киро. Вау! Видя ли как започва? По някакъв път започва много неочаквано. Аз очаквах директно някой да ме разстреля. Аз пък не очаквам никой да те разстрелва. Тук стрелбата беше масирана във всички посоки. Никой не беше центриран, нали? Беше на прицел. То се чакам още някой да звънне ли? Те ще звънат хората. Дай му голямите развика, тази пускайте телефона, ние се забавихме даже. Еми ти с тия уиските, човек. Спри ги малко. Сретел. Айде. Това ти е трето. Ало? Здравейте. Здравейте! Слушаме ви. Значи за мен отиде тук само Тихомир и Емин и Липса. Еми, можеш да пишеш на Тихомир и да се разберете, да се видите. Дома, ще му пиш. Много сте готи. Айде, ево, там. Ще му пиша. Еми, нямаме общо с тях. Дано се звъни някой читав. Просто. Добре бе, ако жената има 20 бройки, обаче си я харесал мега много... Някак. Давай, айде. Ето, дал съм. А, здравейте. Здравейте, здравейте. Абе, аз като го слушам вас, предлюда, че мъжете никога не са женята. Пък като ходам по улиците, има жене, не мъже. Има мъже са жени. Вашия колега тук, къде сте го поканили, обяснява, че през пария два линия не стана. Че какво? Че без пари няма да стане. Ами с какво ще си плаща сметките, с какво ще гледаш децата, наем, с какво ще ходите на вечери? Чакай. Малко вие не сте много в част с тази история, която се случва на вас. Моля? Не сте в част с това, което приказвате. Ами светни ме. Ами добре, искам да ви задам въпрос, как в един малък град едни хора се женят, създават семейства, поколения и така нататък. Колко са щастливи тези семейства? Какво значи колко са щастливи? Ами, мисля, че идеята на една връзка е двамата човека да чувстват удовлетворени и да са щастливи един с друг, нали така? Така, добре. До първите три години. Какво? До първите три години. Първите три години. Ага. И след това? Не след това, какво? Идват любовта изчезва, идват гледане на деца и така нататък. Оцеляване на това семейство. Те хора не се събират само да се плющат. Ма аз като цяло не разбирам какво различно от това, което казах аз. Значи това, което вие там и още това имате да. Там и още димека друг, което пропагандирате, mm-hmm. Вашата таргет група са някакви момиченца, които висят по дискотеките. Ами, моята приятелка не е такава. Дискотеки. Не знам защо ми го казваш това при положение, че аз до сега не съм излизал с такова момиче. Значи, добре, благодарим ти тезата. Ти обясняваш, че колко има 100 бройки и ми обясняваш, че не си бил излизал с такива момичета. Моля? До сега ми обяснява, че имаш приятелка с 100 бройки и не си издавал. Има разлика между приятелка и жена, с която просто съм правил секс. Благодаря ти. Няма да се ядосваме. Не, тази теза е, не е готова за всички по принцип. Коя?
човека просто мисли, че само трябва да имаш пари, за да имаш приятелка, ние не казваме точно това нещо. Тоест ти. Да. И аз подкрепяйките. А, може да говоря с Георги Христов? С Георги Христов? Да, заповядайте, ще му предадеме. Да, Георги Христов, слъсен, братле. Чувам те, чувам те. Много си здрав. Мерси, братле. Много си здрав, ама този Бобич не е баски с празнения хуй. Трябва да му набиш тестостерон. Другото, много интересно как мъже се интересуват моя член. Това не е много мъжко. Ти осъзнаваш ли го това? Ами, по принцип... Знаеш колко често е така, мъже ми пише, ти имаш малка пишка, пишката не ти става. Защото това е обида за мъжеството ти, по принцип. Е, да бе, ама ти къв мъж си да се интересува от пишката на друг мъж? Не мога да ти кажа. По принцип това е по-скоро като обида. Не се интересуваш, но пък вече времената се менят. Господин Шишков, и не знам дали знаете, че има сега едно модерно течение, в което дори проститутките няма кой да ги наебе, защото мъжете ти от проститутки, за да им пъхат дилдота. Да ти кажа. Добър вечер. Добър вечер, Бобка. Добър вечер. Слушаме те. Към госта. Слушам. Има ли значение за путките, примерно, седмица, S-класа, модела на колата и класата? Дали има значение каква кола караш, така ли? И, да. Дали пълно се впечатли повече, да кажем, от последната, или примерно S-класа, или примерно C-класа, ама някаква AMG изпълнение. Примерно. Не мисля, че има кой знае каква разлика. Не мисля, че жените дават такова значение на това. Ема, много се чува, че те повече почнаха да разбират от мъжете. Знаят кое е, кое не е. Аз честно казвам, не съм на мнение, че масата жени са меркантилни, защото това е нещо, което забелязвам при повечето мъже. Тоест, тъй като биват отрязани и директно казват, ай, тя е меркантилна, защото нямам пари и затова му отрязава. А за това, че си прост като галош, мисъл, това няма как да е причина, разбираш. По принцип, господин Шишков, пак не съм съгласен с това, защото тук българските мъже си най-интелигентните, най-красивите и с най-големите. Да, като цяло мисля, че масата жени, да речем 70% от тях, 30% са меркантилни, според мен, горе-долу такъв процента, поне от мои лични виждания. Бих казал, че 70% от жените просто искат мъжа да има собствено жилище, някаква приятна кола, с която да ходят някъде и някакви излишни пари да отидат на почивка два пъти в годината. Което не мисля, че е кой знае какво. Е, това е точно средно статистическия българин. Това е точно средно статистическия българин. Не мисля, че това е така. Съжалявам. Масата мъже живеят с мама и тати до 35 годишна възраст. Е, има го и да, има го. Не има го, това е масово. Добре, благодаря ти, че се обади. Не пускайте друг зрител, защото искам да задам един въпрос точно по тази тема. Всичко ви като отговор на въпроса, дигаме. Да. Как реагираш на това твърдение, което отново е моя теза, нали, по която коментирам често, като ме канят? Ако мъжа на 35 години живее с техните, е, две думи, неудачник, по някаква причина, не става, но... ако жената живее до 35 години с техните, няма никакъв проблем, защото тя си има дом. Защо да ходи някъде другаде? Ами да, в смисъл като мъж не иска да си изнесе мамино синче, ти това, ти онова. Жените отново. А имай предвид, че ние мъжете може да ги атакуваме по същия начин, просто никой мъж не смее да го направи това от страх. Тя да не го отреш. Ама тя си има дом, защо да ходи някъде? Еми да бе, защо да ходи? Ама той мъжът си има дом, защо да ходи някъде? Еми да. Да бе, това е така, но просто това е това, което казах в началото. Мисля, че всеки един пол, да, в смисъл мъжа и жената, имат си своите позитиви мъжете, имат си своите позитиви да бъде жена. Както... Защото, например, при нас, ние нямаме цикъл, ние не раждаме. Мисля, жените трябва да го такова това, да го преживеят, което всъщност е доста. Смисъл натоварващо, нали, една бременност. Особено ако жената е по-така на възраст, е доста тежко, а ние го нямаме това. Ние просто свършваме и това е. Да. И просто всеки пол си има своите позитиви, не разбирам защо трябва да се атакуваме по такъв начин, все едно да се шеймваме за това, за начина по който се живее живота други, разбираш.
Мисля, какво те бърка, дали аз живея с моите родители или не? Ми, иначе не ставаш, защото нямаш пари. Да, бе, по принцип не би трябвало да те бърка, но да. Ги бърка. А това ми напомня, кой ми разказа тук историята за, за някаква девойка, дето живее с техните, ма няма да се изнася от това вкъщи, защото тя в един момент ще си фане гадже и някога ще живее с него. Еми... И по-добре да си седи вкъщи с техните, докато си фане гадже, дори да е на 50. Та, аз като цяло заради канала Само за мъже гледам да общувам с жени, т.е. гледам и разпитвам за неща свързани точно с динамиката за, нали, взаимоотношенията между мъжете и жените. И съм чувал от много жени, които са дошли в София да учат или например са отишли от друг малък град в Пловдив или във Варна, не с идеята да завършат образование и като цяло да почне да почнат работа и така нататък. Тя е дошла тук да си намери мъж със собствено жилище. И това е. Имаме ли? Имаме го. Ама на Ради пръста нещо е кьопав и не можа да на такова и му затвори на човек. Добре, бе, как може сте такива кьопави? Аз това не мога да знам. Ето пак звъни. Добре, че той не на Борис. Да на Борис, зрителя е на Борис. Той че връзва момче зрителя. Чай, не. А, бе, как може сте такива кьопави? Е, Радо. Радо е кьопавия. Сега ще ви обясня защо мъжът трябва да излезе на 18 години извън къщата си, а жената може да стои. Защото, когато една жена, един мъж като се ожени, отида при жена си да живее или жена му отида при него да живее? Жена му отида при него, нали така? А, така. Да. И при майка му ли ще отиде? Моля? И при майка му ли ще отиде? Еми, а, да бе, така е, прав си. Ама какво прави, че... ти имаш? Значи, ви сега, ти не можеш да създаваш едни същи правила за жените и за, за мъжете. Ма не, значи, ма не, не това, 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 което казах, че... Това е най-важното. Това, което казах, значи, е, че... Значи, колко е красивата, пълни глупости. Какво? Говорите са поти и само. Една жена трябва да може да създаде уют в дома, да може да готви в къща, няма значение колко пари ти носи в... в дома и няма значение горе, айде горе-долу да е красива. Ма, отново, с какво твоето изказване се различава от това, което говоря аз до момента? Ами не, ти слага, казваш, теники, жените не се съдят наравно с мъжете. Ма чакай сега, ти затова имаш женски спорт, имаш и мъжки спорт. Ма аз това казвам от отдебе би човек. Приятеля, а кой е казал задължително, че всичките 100% от жените трябва задължително да се натресат на готово при мъжа? Аз пък да те питам. Защото пък другата теза е двойките да създават заедно нещо. А когато създават заедно, тя не се натриса при мъжа по принцип. И, чакай, и кой е казал, че задължително трябва да е срамно да отидеш чакай, да живееш при жената? Кой, какво значи да, са, да създават заедно? Айде ми кажи. Тръгват те да живеят 2 години заедно живеят. Решават, че ще правят семейство. Примерно. Жената почва първо дете. 9 месеца тя... Какво ще работи? Приятелю, звучиш ми, съжалявам, супер средно статистически човек и нямам какво да си кажа толкова с теб. Добре бе, господин супер уникален. Ти от колко време си женен? Ма, не е нужда да си жена, по принцип. Ти явно си женен и разведен отдавна. Ма, виж сега, аз сега ще ти го обясня нещата. Жената не може да ти носи пари. Разбираш ли го това нещо? Когато имаш 3 лапита, това са ти 3 години, 3 по 39 години в бокса. Мът, човек, аз във видеята си казвам, че един път, когато мъж има дете от жена, е негова отговорност да се грижи за тях. И ти от отдеве ми разтягаш едни и същи лукуми, които аз съм ги споделял силно 200 пъти, човек. Да, и благодаря ти, че се обадих, приятели. Жената, единствената задача на жената е да ражда, толкова. Мале. Благодаря ти, благодаря ти. Значи единствената за разплод. А сега всичките тия феминистки, дето искат равноправие в момента и които искат да, да надскочат мъжете, трябва да го захапат него, защото този казват всъщност, че жената е за разплод. То това е, че без значение в коя екстремно сидиш или без значение какво изказване имаш, всеки път жените се прави. Здравейте. Здравейте. Да, съгласен съм. Между другото, на тема с чеповете. Искам да кажа, че Георги има огромен. Еми, радвам се, че го знаеш това. Благодаря ти. Къде, откъде? Затворете.
Киро, нали сме се разбрали по принцип? Човека, откъде те знам? Ама това беше доста позитивно. Дай ето ти нещо позитивно. Да, ама просто... Аз знаех какво ще кажеш, затова исках да затвори. Добър вечер, Кацове. Добър вечер. Как е? Добре, слушаме те. По коя тема искаш да споделиш или да зададеш въпрос към госта? Добре, нали от 9 се включи един пич там? Добре, и? Че жената е само за разплод. Той не го каза в този случай, но го каза, да, че тя 9 години е в бокса и демек тя единствено да готви вкъщи, да създава ют и да ражда. Да, да, ми те тогава за какво са бородините в момента? Ами, а това... Аз се чуди, аз това казах като цяло. Те в момента, ако някоя жена и кажеш в момента, че тя е само зараждане, тя доста би ти се обидила, да, и се обижат, нали, той феминизм в момента е на върхови позиции. Тук цяло не иска да работи, не иска да поемат отговорност, ама също време, като им кажеш, че няма да имат отговорности, освен детето, и пак не са доволни, човек. Не, жените са доволни, те се нагаждат спрямо ситуацията. В една ситуация те трябва да са силния пол, но в другата ситуация, в която примерно трябва да платиш сметката или да изпратиш до тях или да направиш нещо мило, тя всъщност ти напомня, че е от слабия пол. Тоест тя спрямо сега дана ситуация от силния или от слабия пол? Те са просто нагаждачки. Ами, това е моето мнение. Не го ангажирам гостът ни. С кой съм да съвърши? Двуглави змии, така ли? Ами, общо взето, в повечето случаи, когато, нали, стане дума за равноправие, за работа, за заплати, за всички други неща, те искат пълно равноправие. Те са силния пол, даже превъзхождат мъжа, но в други ситуации те искат да са нежния пол. В смисъл, а ти си се от силния пол. Как да стане това? Не е ли нагъждачка това? Аз не мога да разбера. Имаме 30 години примерно, с хубава заплата и се запознаеш с някакво момиче, което работи в магазин за 1000 лева примерно. И се харесваш така и тръгвате и оправиш живота. А това при мъже няма как да стане. Да, за това този филм 50 нюанса сиво е изключително популярен, не само заради за разврата, изключително популярен сред жените, защото всяка жена си представя как ще дойде най-големия милионер и ще пожелае точно нея и ще й оправи живота по принцип. Ма чакаме, това е и за мъжете. Къде за мъжете? Абе, имаме наши познати, са ни казали тук за българските жигула, че им купуват Порше, Каени и... Човека, българските... Тук не говорим за български жигула. Еми ето, това на това. Ама има. Какъв процент? Как мога сравняваш 2% с 40%? Унапа, намера му купила на другия... Кой мъж от всичките твои познати и приятели? Или... Аз жигула не познавам, а ти казвам, че има жени, които оправят живота на мъже. Колко мъже познаваш, които чакат някоя жена да дойде и да им оправи живота? Защото аз познавам много жени, които чакат мъжа да дойде и да им оправи живота. Да ти кажа, 2/3 от всичките жени, с които комуникираме и даже много са седяли тук на това диванче, живеят при техните. Тия гледаш, че е супер гранд дамата, луксозна, готина и яка, а тя живее при техните. Това го няма никъде по света. Това го няма никъде по света. А колко мъже от тези чакат жената да дойде и да ги оправи? Ама ти също забравяш, че доста от тия девойки, които спомена, са ни казвали, че всъщност приятели им е без пари, че тя го изхранва и го гледа. Това и... са абсолютни лъжи, моля ти се, абсолютни абсурдни ситуации. Не, има такива ситуации, които жената наистина нали, дава пари на мъжа. А това е много малък процент. Това е изключително малък процент, да. И той е много временен процес, защото ако жената продължи да дава пари на мъжа изключително дълго време, тя се настройва срещу него и започват огромни скандали, започват обиди за това, че той не става, че той е да си фане работа и така нататък. Но когато мъжът дава пари на една жена дълго време, той не се настройва срещу нея и ни казва, че не става за нищо. Тя трябва да го приема за даденост. Това време жената е проститутка. Не знам дали е чак така. Благодаря ти, че се обади, приятелю. Не ти пришла, е всичко. Чао. Да, аз се сещам за две дами, но аз се сещам за 200 мъже, които гледат. Това е хубаво, аз казвам, че има и друго. Да, разбира се, че има. Разбира се, единия процент го има винаги изключение, но ние не говорим тук за изключението, говорим за общата картина. Общата картина е такава, каквато я казваме. Давай. Добър вечер. Ало? Здравейте. Здравейте. Слушаме те. Искам да кажа, че миналата вечер много добре се прекарахме с него и с Здравко. Mm.
Да, приятна вечер ви желая. И на теб. Просто ситуацията, много е важно да кажем пак, че всички тези неща, които казваме, винаги има изключение за тях. Ние просто представяме общата картина, да. Защото... Заповядай, да. Миша. От Франция. Добре, нека Франция и после ТикТока. Ма запомни го. А, от това вечер, момчета, как сте? Супер сме, ти как си? Бива ми аз, момчета, слушате, тук пак ще интерес попадна на лайфа. Както ви гледам, ви се опазвам само във връзка с темата, защото е интересна. Попка, брат, не съм съгласен с тебе. Добре, слушам те. Аз, брат, тестам един пример за това как един мъж може да се репетира без грам стотинка и да разчита на жената. Значи вече съм щастливо женен за жена и близо 15 години. Познаваме се близо от 18, 15 деца да си ми жив и стави. Не знам последния път дали си споменах. Аз бех, брат, една пълна софийска отрепка, без абсолютно никаква перспектива. Съответно здрави, че така добре помпам своите 5 кг, държам кар, симпатията, така добре се оправих с извините, че си останал. И случайно се подах с нами в интернет, директно и почнах да пиша, да бъде майка на децата ми, а нещо това се дадат е факт. То пише само от не знам коя провинция. Интересно, че та процента на момчета от провинцията превъзхожда от страната, което е малко жалко, защото се казва, че е подготвен. Повод на това, че една така трябва само да ражда, да е Бог и всем подобни истории. Еми, после за това търсят съответно момичетата, които не раждат и добре за това на сигурност, могат да ги капат. Това няма какво сега да си оговорим. Е, да ние го споделихме с всичко в това за човека, който се обади, че жената не е за разплата. Да, аз да, също така, аз съм напълно съгласен с вас, обаче само по отношение на равноправието, сметам, че жените са абсолютно равноправни на мъжете, една така трябва винаги да карва кит. Тото сега ще ви кажа нещо, аз примерно знае беше във Франция, с липва и неро там, с липва мъж, аз се разверах съответно, който се запознат с мене. Както ви спомнят, не е абсолютно нищо. Дълги години тук, близо 8 години, сме в всичко във Франция, на нещо сега изкарвам до 25 000 евро на месец. Нали, не го казвам да се стъквам пред вас нещо подобно, просто искам да ви кажа, че ако човек има някакъв потенциал, има да те казва злото от страна мъжът, от страна жената, условията са едни и същи. Тоест този, който е по-успял, има малко повече живота. Ако помогне на някой друг, който има капацитет и потенциал, всичко това сте едно, ето да го брат, всичко може да се върне. Да, бе, аз съм съгласен с теб, но тя ти дава определено време и ти ако не направиш нещо, тя пак ще зареже, разбираш ли? Тя може да е видяла потенциал в теб, но реално ако ти не действаш, тя ще зареже, срещаш ли се? Не е верно, брат, но пак ще обора, знаеш, то ще обора. Защото ако един мъж има потенциал и това трябва има също потенциал. И тя забелязва какво представляваш, трябва да може да се тръпи, както в моят случай, години наред, без да правиш нищо, аз буквално не ставах от компютъра, бързе. Обаче само и казах, какви те ще успея и повярвах, ще подаря света в краката, разбираш. И на нещо това е факт, разбираш. Така че това е много относително, всичко живота е абсолютно субективно. Абсолютно субективно. Аз само искам да кажа така последна вметка, че ти човек живееш в някакъв балон от 20 години с някаква жена и се радвай, че не си излезнал в момента, дет се казва, разговорно на пазара, да видим дали твоята теза няма да се огъне евентуално. Ма брат, няма как да се огъне, сега ще кажа, защото аз съм един мъж на те, който е софийско до пебра, те са ми там, брате, жени, трога, престъпление и знак. Аз съм опитал, че развитието съм отсекал кладенец вода, брат. Няма как, това не е теза. Аз си говоря от личен опит, брат. Аз съм бил с жени, врате, умишлено, пара в джоба, врате, съм бил с жени, нарочил само те да плащат сметка. Мене винаги ме възбуждал жената ми плаща сметка, не е обратно. Развиш. Това е така. Благодаря ти, добре, разбрахме. Благодаря ти, че се обади и поздрави на Франция. Аз ви благодаря, момчета. Аз ви благодаря. И пожелавам ви лека вечер. Лека вечер, бързле. Мисля, ти си. No. Да. Хората питат дали са ти предлагали себе за пари и дали се приема. Аз съм говорил по тази тема. Ама да, предлагали си многократно. Сек за пари. Може малко така да се изправиш леко. Що да се изправя? Да, нямаш въздух отгоре. Окей, добре. Ами и да, то преди като се занимавах с смисъл с OnlyFans и позирането пред камера, са ми правили много оферти. Да, защо е този хейт, днеска четох в коментарите, че си имал OnlyFans и това видиш е нещо ужасно. Ами, Боби, виж сега, аз откакто започнах да говоря за това, съм провел над 100 консултации с хора,
които са провели желание да го правят това. Над 100 човека. Над 100. И това се случва за година и половина. Така. Наистина не подозираш колко хора са проявили интерес да го правят това. Аз имам, в смисъл, доказателства за хора, които в социалните мрежи, пред маса хора, са заявили. Аз не бих го направил това, никога не бих се пуснала там, никога не бих направил това. Аз имам доказателства как те ме питат за това, как никой да не разбере за това и как да изкарат най-много пари. И съм си казал, че ще изчакам да видя какво ще стане и евентуално ще разкрия всичко за всички хора, които имам. И най-вероятно ще случи това. Не най-вероятно, може би на 100%. И за често казвам, нямам търпение. Наистина нямам търпение. Да ви покажа за какви хора става въпрос. Ало. Здравейте. Здравейте. Пак съм аз. Искам да попитам, хубаво ли му беше с мен и с Здравко миналата вечер? Разбрахме бе, човек. Радвам се. Ай, до другия път. Не знам, наистина по някой път се отчаявам и после се сещам, че този човек е гласоподавател. И после виждам защо. Имам още един интерес. От колко време си с твоята приятелка и на колко години? Да. Тоест ние сме заедно от декември 2021. Да. Година и половина. Година и половина, да. Като тя тогава беше на 17. Сега е на 18, прави 19 след 3 или 4 месеца, не съм много сигурен. Да. Това е в общи линии. Преди малко не казах, че не бих имал връзка с жена с над 5 бройки. А това не е ли... Да. И ще дигнем още много важен, само за да довършим тази тема. Това не е ли от другата страна проблем, ще ти кажа защо, каква е логиката? Защото когато жената е неопитна, тя е любопитна. Мхм. И тя може да любопитства какво ще се случи. Аз също си го мислех това, но всъщност аз съм човек на науката. Като цяло аз избягвам да си вадя собствени заключения. Ако има нещо, което е доказано, че е така. Тоест, нали, това проучването, което цитирах преди малко за бройките, от него излиза, че жена с един партньор се чувства най-удовлетворена в една връзка. Тя няма опита и база за сравнение. Да, за това. Защото като имаш, като си пробвал от няколко неща, искаш да пробваш още. Като си имал само едно, нямаш любопитството. Като цяло нямаш интереса. Киро? Аз често казвам, но не го разбирам това, честно казвам на всички, но статистиките е това, което сочат. Аз честно казвам, съм много по-склонен да се доверя на статистика, отколкото на моето мислене. Сега това е мое лично виждане, не знам. Имаме ли? Не са. Добре, като имаме... Дай сигнал, давай го. Добър вечер. Добър вечер. Човека просто искаше да ни поздрави. Добре. В смисъл, това е... Това е готино. Днеска ден на труда, да. Аз между другото даже не знае какъв празник. Ден на труда. Да. Интересни тези имаш за жените. Днеска ти гледах една теза за в жените БГ, дето говорихте с двете дами. Да. За любовта. За любовта, да. Ами все още, която и да е дама там, която ме гледа, ако иска да дойде и да спорим за това дали съществува любовта, сте добре дошли. Мисля, ако някой успее да ми го обясни и да успее да докаже, че съществува, склонен съм и пари да ви дам. Ето какво казвам на живо. Какво ще? С кого са ми пари да дам за това? Пари да дадеш? Да. Тоест, ти си... Не, аз наистина... Ти си на теста на Бекбеде, че любовта трае 3 години. Не, тя не съществува. Аз съм на това мнение. Че въобще няма. Любов, майка към дете, това е. Ти какво изпитваш към твоята приятелка, да не ви... Защото... Ами, това между другото е много интересен въпрос, защото много хора са ми го задавали и даже имаше коментари от сорта на ти щом не вярваш в любовта, значи не обичаш твоята приятелка ли? Ами, добре, ти като си в началото си във връзка с едно момиче, изпиташ ли любов към нея? Не, емоция. Добре, ма ти си във връзка с нея. Да. Без да има любов. Но има емоция. Да. Силна страст. Това е, което се опитвам да кажа. Според мен,
а като цяло любовта е микс от емоции и т.е. compatibility, т.е. съвместимост. Добър вечер. Добър вечер, Петър. Пак се вас нанима. Просто задавам въпрос на гост. Как дефинира той любов? Как дефинира любов? Ами аз не я дефинирам, защото не вярвам в нея. Как да дефинирам нещо, което не вярвам и не мисля, че съществува? Аз няма как да го обясна. Нямаш ли някаква идея с приблизително това как другите хора дефинират това, според тен? Аз това казвам, че искам някой да ми го обясни и аз да го разбера. До момента единственото, което съм чул е, ще го усетиш. Съжалявам, няма как да го усетя просто. Да, аз се разбирам, Там една идея с моята теза и моя начин да разбере какво е любов. Значи любов никакъв не е влюбване, не е път към текст, към тялото на цялата история. За мен е любовта, която е към семейството ти. Това също така, че засяга темата във връзка с момчетата, които не напускат семейното жилище след определена възраст. Значи аз също съм силно привързан, примерно към майка си, към сестра си, към племенника. Аз дълги години живях, мисля, до 25 години живях в апартамента на майка ми. Аз плащах найема. То беше общинско жилище. Добре. Значи, да има връзка с последа. Но как си за любовта говорим конкретно? Значи любовта е доверие преди всичко. Също така е да взаимстваш от партньора си, да правиш компромиси за това, което той харесва. Аз не вярвам в компромисите. И след малко ще обясня защо. Добре, благодаря, че се обадихте, приятели. Имаме 5 минути, само още един зрител искам да пуснеме. Давай, Бобка, добре, всичко хубаво. Благодаря ти. Лека вечер, кажи за компромисите, още един зрител и това. Нали, нещо време много хора казват, трябва да правят компромиси в една връзка и така нататък, с което аз просто не съм съгласен, защото хората имат много изкривена представа за компромис. Компромис за една жена е, аз отивам на дискотека. Не, това не ми го обясни на мене, го обясни го на Радо. Аз отивам на дискотека и ти трябва да направиш компромиса да ме пуснеш. Това е компромиса за тях. И аз като цяло съм на мнение, че компромис е един път аз да избера кой филм ще се гледа на киното, другия път ти да избереш. Един това не ми го обяснявай на мен, обясни го на Радо. Един път ти да избереш къде ще вечеряме, другия път аз да избера къде ще вечеряме. Това е компромис. Компромиси не се правят за мащабни неща. Мисля, няма как ти да си нощна птица и, например, да излизаш постоянно по купони и да се фанеш някой като мен къде си ляга в 10. То просто как ще просъществува тази връзка? Ще направите компромис и ще лягате в 12 и 2-ната. Няма как да се случи това. Нали? Мисъл... Искаш да е равно. Тя си ляга в 2, ти в 10, ще лягате в 12. Ама няма кой да го направи този компромис. Тоест ти не си готов да направиш компромис. Ма не, аз предпочитам да се обвържа с човек, който има сходни интереси на моите. Защото така живота е доста по-приятен. Защото моята приятелка, тя също си ляга равно. Тя също тренира. Тя нали на училище? Тя не ходи на училище вече. Но както и да. Трябва малко бъзици да. Да, тя си ляга рано, ходи на зала като мен, има YouTube канал, тя обича да е оправи неща, аз обичам да имам оправи неща, толкова цяло ние си съвпадаме с почти всичко. И аз не мога, начинът по който нали, е нашата връзка е, че аз едно живея сам. Наистина, нищо не се е променило почти от преди, когато живеех самичък. Почти нищо. Единствената разлика е, че сега вместо да седна сам на маста, сядам с нея да ям. Ма не твърни го обясняй на мен, пак ти кам, обясни го на Радо. Ти чу ли? Отпуша ли си ушите? Ама аз чувам, защо цяла вечер подреждам, упрекваш мене. Аз като видя дисреспект към моите желания, момичето си тръгва веднага. Ама направо куфара. Веднага си тръгва. С два куфара и печат паравион. Черен. Аз съм хорил с момиче, което ходи по клубове и спря да ходи на клубове още първата седмица. Ей, е служива черно Фередже. А Фередже служи ли? Накара ли да сложи бурка? Това е друга религия за тия работи. Да. Чаявим зрителя, какво ще кажа. Дай го. Тук сме се събрали само най-големите машкари. Ало, искам да кажа само да си ползи Георги 10 за Бога, да не си просто тя. Не може да да чуя. Да ми използват кода за отстъпка в сайтовете. Чуто аз постоянно го повтарям това в моите видеа. Добре, последно. Да. Последно, Мише. Киро, дига. Разберете се с Киро. Ало, здравейте. Но само обажда. Здравейте. Първата и последната. Исках да кажа на въпроса с компромисите.
че съм съгласна, тъй като това е по-скоро въпрос на уважение към дадения човек. Окей. Okay. Уважаваш го него и личното му пространство. Добре. За любовта, мислех и за нея да кажа нещо, ама... Ами кажи, ако искаш, мога да ми обясниш какво е любов и да го разбера най-накрая. Ми, поне, въпреки че съм момиче, вярвам в любовта, има си логично обяснение все пак. Това е привличане, допамин, адреналин. Ти се привличаш от самия човек. Да бе, ма, ти говориш за привличане, не за любов. Любовта не е привличане. Поне доколкото аз разбрах от масата хора. Мене може да ме привлекат, между другото, и 10 жени тази вечер. Ми, то тук сега пак е въпрос на усещане. В смисъл, ти избираш жена, която вярваш, че можеш да изградиш нещо с нея. Ти ще си го усетиш. Това е най-чест срещния отговор. Ти си го усещаш и това е. Как така никога не го усети с нисък плешив и дебел? Това е моят въпрос. Да. Може ми е така, ти... Ето нищо го усетил с нисък плешив. Абе, не ти е нисък мъжа, бе. Не ти е плешив. Но е дебел. И плешив даже не е. Но е дебел. Ей, малко по-закръглен, голяма работа. Еми тя така си харесва. Ма това е фетиша. Тук фетиша каква връзка има с... Но да се върнем към дамата. Да. Ами, реално, нали, избираш човек, който знаеш, че можеш да градиш бъдеще с него и можеш да ме имаш доверие. Ама, чакай, аз му дадим доверие на Боби и с него да града бъдеще. Радове, не ми давай, ама... Аз го разбирам. Ще ви уреда, поп, да ви венчам. Тук не става дума за... Това, че с някой мога да градиш бъдеще, значи изпитваш любов към него. Еми, да. Еми... Това казвам, в смисъл... Просто никой не е успял да ми обясни какво е любовта, абсолютно никой до момента. Никой няма дори горе-долу някакво обяснение. Аз пък на контра на дамата, защо всички жени просто не могат на нищо да дадат конкретно обяснение? Те просто казват, това е, ми не знам. Казват някаква дума и когато искаш да им обясни, да ти обяснат какво е, те казват, ми не знам, така е. Нито една жена не съм чул да ми дава конкретни обяснения. Аз не ги вина за това, защото те са емоционални. В смисъл, те не мислят логично. В смисъл, не искам да ги обида по никакъв начин. Просто те като цяло изпитват нещо ето тук вътре и това е. В смисъл, за тях няма друга истина. Това, което те чувстват в момента, това е истината за тях. В смисъл, тя може сега в момента да си мисли, че това е лилаво и ние да й покажем снимки, че това е зелено, да й го обясним и тя пак няма да го повярва. Просто това са жените и аз съм свикнал вече на това и затова и като цяло не ме жегва. И т.е. като почна, нали, да влизам в някакви теми с жени, нали, говоряки за ред пил, любов и така нататък, просто се съгласявам и като цяло сменям темата, защото просто е един безмислен разговор. Наистина безмислен разговор. Аз се питам какво да обясня, нали, нещо конкретно и тя еми, това, еми, онова. И аз вече на третия въпрос мен ми е писнало, разбираш, то е един същи отговор. Ти го усещаш, ама ти ще видиш, ама ти това, ама ти онова. Как така никой не ми даде точно и ясно обяснение какво е любов? Как да усетиш, че изпитваш, да видиш, че двама хора изпитват, какви са признаците. Нищо, човек. Никой не е успял да го направи това. Никой. Ако някой долу в коментарите мога да го направи, дайте. И се абонирайте за канала на Боби. И аз мога да кажа, че все пак реално погледнато на края ти ще си го усетиш. Да. Добре, бе, аз имам някакъв въпрос. Вие някакви филми такива не сте ли гледали като Тетрадката, като Титаник? Даже в Пърл Харбър имаше някаква любовна история, нали? Чакай, да любов, ма чакай, той 50 Shades of Grey, да. Говоряки за този филм, който е абсурден направо. Абсолютно абсурден. Висок, привлекателен, изключително богат мъж. И е такова, на сила иска да прави управени неща с нея и така нататък. Ама това е BDSM, бе, това е друго, бе. Да, бе, ама имам предвид, че как така в тия филми никога не избраха нисък, дебел и плешив актьор? Е, това е за да мога да стане касов хит. Са. Да, бе, ама... Искат да гледат ако, красиви хора. Ако, бе, дали жените си го представят това, но всъщност, ако нисък, плешив и дебел отиде им каже това, което Кристиан Грей казва на... как беше? Анастейша ли? Анастейша. Да.
тя как ще реагира? Абе, не е така, защото в тия, сега ще ти кажа, BDSM средите има момичета, които точно такъв тип мъже искат да дойдат един карта. Ама Анастейша не е в BDSM средите. Така, само да ти кажа, че Анастейша не е в BDSM средите, тя е в, ако говорим за филма и за книгата, тя е много далеч от тези неща, тя не иска да го прави и той в кавички я насилва да го прави. И тя се съгласява най-вероятно по женската физика, защото той е красив, богат и прави постоянно изненади. И той, преди, защото не знам си гледал филма, преди да я напъне там, да я почва да я връзва, той води с коли, с хеликоптери, с яхти, подаръци, айфони. Е, тебе, ако те вода, така няма ли ти да свалиш яхтите на това? Коди дойде една хубава руса мадама с големи бомби и ти с хеликоптер те дигне от вас, от Бояна, с въжето, штрак. И директно Дубай кацнеш, няма ли ти да свалиш гащите същата вечер? Аз мисля, че ще се надупиш. Тук говорим за това, което Шишков каза, че нисък, дебел и плешив няма да бъде в това подходящо. Не е вярно. Например, дори в залата, защото нали, заради канала само зрели, съм получавал много такива съобщения от мъже. И т.е. мъж, който нали, не е привлекателен, изяпа жена и се опитва да заговори, и тя отива се оплаква на рецепцията, че той е зяпа. Ама като пича е високия, якичък и има сини очички и той си вижда добре. Демек ти. Той... Демек ти, нали така разрежда? Например, да. Но имам прави, че като такъв е заглежда, той проявя интерес към мен, супер, нали? Колко е уверен да ме гледа по такъв начин. Ама като гледа ниски и плешивия, мисля, като цяло всичко си зависи кой стои срещу жената. Наистина, това е в общи линии. Ако ти си висок, привлекателен, имаш пари, тя е склонна на всичко. Ако си нисък да бе плешив, тя не е склонна нищо. Аз искам само да... Ама не всички жени са така. Ама не всички. Отново казваме за генерализация. Мисъл, ти като цяло изключваш много малък процент жени. Защото ти имаш партньор, супер, нали? Радвам се за теб. Но в интерес на истината, масата хора, ако например имаха избора да изберат друг партньор, най-вероятно ще го направят. Да, но как може да вярват хората в любовта при положение, че е доказано, че 70%, тук не говорим за малък процент, даже над 70% беше, хората си признават в анонимна анкета, че ако знаеха, че техният партньор няма да разбере за изневярата, те биха го направили. Аз това съм го казал. Над 70%. Много път съм го казал, че изневярата е неизбежна. Над 70%. Тук не говорим за 5%. Тук говорим за над 70%. И аз не знам как може все още някой да има цяло надеждата, че има нещо такова като любовта или като цяло безусловна любов. Киро иска да се изкаже. Искам да кажа, че като хора по някакви обществени мероприятия, дали са събори, концерти или такова, масовката са мъже, плешиви, ниски и дебели с по две деца и с жена. Значи някой им връзва в крайна сметка. И то на всеки. Те са им връзали преди социалните мрежи. Така ли е? Да. Аха. Но и да кажа нещо друго. Ако ти си плешив, дебел и грозен, няма да ти върже руса с големици си слаба. Ще ти върже ниска, дебела и грозна. Що бе, ходи в някое вървежно заведение и да видиш, че двойки. Пари, ако нямаш пари. Не, имаш. Ама чакай вися. Те, като цяло тия мъже, знам много добре как процедират. И честно ти казвам, това не са връзки. Аз даже това не са никакви взаимоотношения това. Те си плащат за любов. И това е така. И даже наскоро... Че ще разкажа една много тъпа история, но наскоро бях на едно място и да речем този човек се занимава с покупко-продажба на разни неща. Та жените, като си хванат богат любовник, ги водят при него да си купат нещо като подарък. В мига, в който те напуснат магазина, тя се връща, дава го обратно и той дава парите. Не се очудвам по принцип. Да. Не се очудвам. След като приключи малко, ще ти каза какво става въпрос, но наистина останах потресен. Не се очудвам. Наистина останах потресен. Не се очудвам. И винаги пак има изключения, но аз пак казвам, ако си нисък, дебел, плешив и грозен, няма как да ти вържи готина мацка. Така е. Или ако си какво беше, над 60 кг и 1,60 и така нататък няма как ти вържи готин пич. Ами... Ако стига да няма някакъв фетиш, да. Това е сигурно 0,01%, защото колкото и мъжете да отричат, защото видиш, ще ги помислят за лекомислени, всички мъже си падат по готини, слаби, красиви, секси мадами, ако имат и хубави гърди, добре дошло.
Така е. Аз също познавам мъже, които си падат по-така едри жени. Но... Колко процента са тези от цялото мъжко съсловие? Като цяло, като казвам едри, нямам предвид да е равномерно разположено всичко, а т.е. те си падат по големи крака и задници. Тоест, яко да е, натренирани. Да, т.е. да, да е слабичка тук в кръста, т.е. да има малка талия, но също време тук да е по-така... И т.е. познавам мъже, къде си падат по такива жени, но наистина масата мъже си падат по 50 кг жени. Това е. Няма... Не виждам причина защо да не го направиш. Така е, но аз това даже замисли се, дори ти сега да отидеш в залата или без значение къде. Добре, ти ако видиш висок, привлекателен мъж, който се поддържа, облекал се добре и така нататък, ти дори да нямаш желание да спиш с него или каквото и да е, ти пак ще го загледаш, нали така? Аз не, но по принцип да. Да, но има предвид, че ще ти направи впечатление. Да. Тоест, като мъж се откроява от другите, да, така е. Прави впечатление. По същия начин, когато жена е по-привлекателна от другите, тя се откроява. И има най-голям интерес към нея. И затова като цяло не вярвам в това, че нисък и дебел може да си хване, която и да е. Аз пък не вярвам, че красотата е относителна. Красотата си има определени форми. И ако красотата е относителна, няма 50% от мъжете да харесат Анджелина Джоли. Да. По принцип, да, или 50% от жените да харесват Дуейн Джонсон скалата. Това е бах, ти ливаш като уста. Бегна да. Тук. Това, брат, че се едно е с някакви пичета, бате. Пичета! Искаш ли зрители? Последен. Тото яко звънат хора, той ти ги игнорираш. Да. Последен. Държи се, не. Последен, си лягам. Последен, защото той вече се силя. Последен зрител на сцена. Добре, ти последен. Намалете си приемника. Да, готов. Виж как ме разбира това, че. Слушаме ви. Жълка, към тебе. Казвай. Обясни ми го чисто статистически. Окей. Okay. На 35 съм. Добре. Е, около 62-3 кила, 1,78 съм. Нямам, до сега не съм имал някакви големи успехи за жените. От 3 години съм пътен полицай и от когато станах полицай, имам чувство, че човек пълно върви. Случвам се си проверки на да се закача, примерно, нали, гадни имена, и да се усмихи и да ми вика, и това ти е Facebook, нали, такива намеци. Окей. Okay. Ами, да бе, ама ти не мислиш, че може би те целят нещо с това? Да, да, дяволе на глоба, да, съгласен съм. Но и, примерно, и случвало ми се, не се познавам. Някаква случайна среща, общи приказки, какво работим, и някак си по униформи това. Ами той е доказано, че жените се кефят на мъже в униформи. Да добавя, че жените много се кефят на социалното положение на хората и колкото е по-високо в йерархията, толкова повече това ги кара мъжа в техните очи да бъде привлекателен. Защото ти имаш власт реално. В смисъл, властта е привлекателна за жените. И т.е. конкретно това, което казваш, че като си ги спирал, се закачали с теб, там може да е било интерес, може да е било с някаква друга цел. Ти няма как да го знаеш това. Да, но да. Мисля, че професията е това, което е подобрило интерес към теб. Да. Повярвам и да. А и те като цяло полицаите, повечето жени си мислят, че повечето полицаи са заможни. Да. Защото взимат ли рушвети и така. Не е вярно. Да бе, знам, че не е вярно, съгласен съм, но това е което мислят масата жени, защото това идва от София, защото тук в София има корупция, така да го кажем. Да. Благодаря ти, че се обади, приятел, жив и здрав да си. И последен въпрос към тебе и те пускаме, защото забрах, как ще коментираш всеобщото мнение на хората към тебе, че си химик? Ми, да си го имат, често казвам, така ще ли ме е бе. Ами, аз имам бизнес и правя всичко, че този бизнес да расте. Ако това изисква от мен да пия определена субстанция, ще го направя. Това е което ще кажа на хората. И на този етап не го правя за мен си. Да, в смисъл правя го за бизнеса ми, който нали, е свързан с мен, но честно казано, 5 пари не давам дали имам преса, дали имам вени по ръцете и така нататък. Мисля, да, винаги ще се държа в прилична форма, но сега конкретно нещата, които приемам, с цел да си развия бизнес. И не съжалявам за това, и ще продължавам да го правя. И хората, като ни ми изнася, може да спрат да ме гледат.
И вие сте свободни да направите също, което аз направих. Така че давайте, в смисъл, защо гледате моя живот, защо се притеснявате за това, какво аз приемам, вижте си вашия живот. В смисъл, колко от вас в момента сте цигарата в устата? Защото всъщност цигарите убиват милиони хора всяка година. Колко хора са умряли в истории, според теб? Ние обаче имаме решение за цигарите, ще го кажем след съвсем малко. Добре. На банер ли? Ще го кажем след малко. Реално хората все едно гледат мен и казват, ей, ти си разваля здравето това и онова, докато е с цигарата в устата и с уискито. Разбираш? И с KFC-то. Да, например. И да, аз може да приемам тези субстанции, които не са, нали, много полезни за мен си, но аз съм наясно как работят. Това нещо, което на масата хора ми отбягва. И другото, което е, че аз нямам други пороци. Мисля, аз си ставам в 6, лягам в 10. Алкохол? Алкохол не пия, не. Цигари? Не. Мисля, като наркотици? Не, в смисъл, аз не излизам по дискотеки, няма къде да ги ползвам тия наркотици. И т.е. като цяло единственият порок е това. И на този етап е свързан с бизнеса ми. И т.е. аз си ползвам буквално минималното, че да постигна крайния резултат, който желая. Добре, последен въпрос. Да? Пак по същата тема. Мога ли тялом да изглеждам като теб, без да взимам такива субстанции? Не. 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 Ако тренирам много редовно и постоянно, спазвам хранителни режими, да, правя каквото правя на 80-70%, защото е ясно, че хората не можем на 100% да даваме всичко от себе си, ако имаме 100 задачи, докъде мога да се докарам с тяло? Колко си висок? 1,83-4. Ами 90 кг. Не, аз не говоря не, като килограм, не говоря чисто като физика. Ами това, което иска да ти кажа... Става ли само с протеин, ядене, режим и тренировки? Ами аз като натурален изглеждах много добре. Много добре даже. В смисъл даже сме да твърда, че тогава, когато бях натурален, на 85 кг на тази височина, ме заглеждаха най-много жени. Сме да твърда, че всичко като стане ненатурално, това отблъсква жените до някаква степен. Но реално като стигнеш натуралния си лимит, т.е. това, което ти е дадено от майка природа, да постигнеш тяло, това е възможно най-привлекателно за жените. Аз затова, като цяло казвам и на мъжете, не ви е нужно да се зобите, че да изглеждате добре за дамите. Мисъл, ако ти прекараш 2 години в залата, тренираш и се храниш на 80%, както ти каза, мисля, че мога постигнеш невероятно тяло. Да, има изключения, има някои мъже, които просто генетично са много зле, просто не могат да трупат мускулна маса, но бих казал, че това е много малък процент от мъжете. Бих казал, че масата мъже без никакъв проблем могат постигат невероятно тяло за 3 години. Колко пъти в седмица трябва да тренирам? 3 пъти в седмица. А ако блъскам всеки ден? То няма смисъл. Толкова цяло това, което си мислят масата хора, че трябва да тренираш всеки ден и да се храниш по 10 пъти на ден, това не е така. Мисъл, аз натурално си изградих тялото, тренирайки 4 пъти в седмицата, ядейки по един път на ден. Вечер преди лягане. Вечер преди лягане, да, е най-вредно. Еми не, то си зависи колко калории си изял за целия ден. Нали, тялото не може да ги преработи, когато спиш. Да, ама ти през ден си ги изгорил. То това е като горивото. Тоест, ако искаш сега ти да стигнеш от София до Варна, това са 500 км, нали така? Да. Окей. Okay. 300. Да. Това дали ще сипеш гориво на един път или на пресекулки, какво значение има? Аз имам въпрос. Да. Когато примерно си закусо, не си обядва, както ти ядеш един път на ден, не гориш ли от мускулната маса? От това... То не става толкова лесно. Не гориш? Точно, енергията не, точно, ни би от... Да. Точно това е, че тялото отнема време да стигне до мускула. Мисля, просто ние така сме устроени, че да оцеляваме. В смисъл, нашите тела са доста умни. И т.е. реално 24 часов фаст или дори 2 дни да не ядеш, едва ли ще има кой знае каква загуба на мускулна маса. Сега в последствие, като започнеш да се храниш, ако не приемаш достатъчно протеин, тогава да, може да има загуба на мускулна маса, но конкретно от фастването не. Добре, вечерта, примерно, не съм ял цял ден и остави колата, но си взема KFC, примерно, това са ми примерно 2000 калории, които... Да. Защо трябва да са под формата на пържова и картофи? Пържова и ориз или пържова и салата или каквото искаш? То по принцип ти може да е всичко. Точно. Това, което има значение са калориите, и т.е. спортивен бъркът. Т.е. аз мога да ям KFC всеки ден. Да, ти можеш, но в определени количества. Т.е. няма как да ядеш на корем, но може да си го вкараш KFC-то в менюто без никакъв проблем. Въпросът е, че ако ти ядеш такива храни, които имат много калории, а като цяло, като обем не са кой знае какво, ти ще останеш гладен.
Та затова хората едат пилешко, картофи и салати, защото това са неща, които имат малко калории, но имат доста обем и той ще държат сит. Разбираш ли? Тоест, реално това е причината, по която повечето хора едат. Исках да те питам, мога ли да ям шоколад и KFC, можеш, но да качвам маса и да не омазнявам корема. Можеш, но пак в определени количества. Защото аз съм го правил това и то реално аз решавам да не ги ям, защото действително аз мога да вкарам половин шоколад на ден в менюто ми. То половин шоколад, човек, аз даже не мога да отворя един шоколад и го изям на половината. Никой не може. Това е грехота. Или да си отвори сладолет и издеш половината. Никой не може. Не, то не става и затова предпочитам въобще да ги ям и просто да си ям някакъв ден, който да си... А привели пък е друго, той па не може само един шоколад да изяде, трябва да изяде по 2-3 и затова спра шоколадите. Аз съм така, аз като почна да ям сладко и не мога да се спра и затова решавам повечето ни да ги ни консумирам и от време на време нали, правя някакви зареждания, така се отпусна, ама да, като цяло ти мога да ядеш всичко и пак да си влежи форма. Има... Кръга е форма. М? И кръга е форма. Да, така е. Група девойки тук в YouTube, поне са така на пористи и искат да зададат един въпрос. Да взема да го прочета за финал. Да, почти го. Значи, Кристина Иванова, аз искам да попитам госта ви. Ако срещне жена, която има неговото минало, неговите бройки и е правила нещата, които той е за пари, то какво би мислил за тази жена и защо не мисли това за себе си? Не бих имал... Той е единственото, което би ми... направило лошо впечатление са бройките. Всичко друго съм напълно окей. Okay. Всичко друго, защото реално знам какъв ефект имат бройките на жените. Аз като цяло нямам проблем, че тя е спала с 30 мъже. Мен проблема ми е, че преди, че е спала с толкова много мъже, това значи определено нещо за нея и начинът по който се развие нашата връзка. Щом тя е спала с 30, едва ли аз ще съм и последния. А ако, примерно, тя на 35 или на 40 я срещнеш, абсолют, не е ли нормално не. Да спава с 20 човека? Да бе, ама аз никога не бих си хванал жена на 35. Защо? И не се знае на какъв етап от живота си може да се окажеш без половинка и да си намериш примерно на 40 години. А защо? Някога, примерно. А защо? Ами аз, като приятелка, си имам определена възрастова група, в която се цела. Определено не бих си хванал приятелка над 22. Добре, финално защо? Не си бих хванал за приятел. Защото харесвам млади привлекателни жени. Мисъл, защо да излизам с 30 годишна, като мога да излизам с 18 годишна? Ти си като Леонардо Ди Капро ли? Да. Мисъл, аз... Значи сте гледали Титаник и двамата и си правите на гърба. Аз му правя Евола. На топа за Титаник говори. Радо, моля ти се, обясни му на този наук човек. Обясни му ти. Чакай, моля ти, защото... Не бе, аз знам и за Лео Ди Капро. Защо? Аз знам, защото той над 25 не си хваща. Да, добре, си помислих, че е наук. Да. Не бе, аз не съм Леле, като Боже. Тебе бе. Той доказано, прочел си Балнова. Прочел съм всичко. Той доказано, че всички мъже харесват 20 годишни жени. Тези на 40 харесват 20 годишни, на 50, на 60, на 70 всичките. Ай, съм забелязал, че колко ти възрастен да става, да. 20 годишни винаги. Аз харесвам 30 годишни жена ми са на 30, като стана повече харесвам от преди. Какъв е тоя феномен? Възможно е сега. Ама като цяло аз искам млади привлекателна жена и другото, което е, че... И другото, което е, че... Защото имам друга философия от него. Ама ти за връзка ли предпочиташ 30+? За връзка говоря, не за... Ага, okay. За мен е консистенцията на месото след 30 ми харесва повече. Ай другото, къде е с бременността? Сега това е нещо, което засяга много дамите. Но е доказано, че всяка изминала година тя губи яйцеклетки, нали така? Не съм сигурен, но сигурно е така. Не да, с времето става все по-трудно тя да зачине. С времето бременността става по-тежка и по-тежка. И с това не искам да кажа, че една жена на 30 няма как да има лека бременност. Казвам, че шанса жена на 30 да има тежка бременност е доста голям. И т.е. аз реално искам да си хвана млада жена, да може тя като цяло да е по-лесна бременността, като цяло тя е по-привлекателна тогава. Ай, аз, например, си фанах приятел, която е с 10 години по-малко от мен. Кога съм на 40, тя ще на 30. Жалко, че не отворих тази тема точно по-рано, защото съм на точно обратното мнение. Те ще стане страхотна дискусия, но просто ами не, много е, време ще... Това е мое лично предпочитание. Да, ще стане нали, супер дискусия. Ако, например, ти сега ми зададеш въпроса с кой секса би ти бил по-приятен, с жена, която е над 30 или 18 годишна, бих казал 30 годишната. Но за мен конкретно това, че е опитна в леглото, не ми е толкова важно. Някакси
мога със и без него. За мен е доста по-важно компанията, да цяло да имаме общи интереси, да се разбираме и така нататък, защото то реално секс е една много, мисля, много малка част от самата връзка, поне според мен. И т.е. не казвам, че не е важен, просто не е толкова важен, колкото го изкарват хората според мен. Нещо да питам. Да. Ние така, човек, че изкараме до 20. Да. Твоята приятелка сега е на колко? Е на 19. Ще стане на 19 след 3 месеца, да. Представи си, че с нея създаваш семейство, когато тя няма да е вечно на 20. Съгласен съм. Ще стане по-голямо. Да, бе, да, бе, така е. И какво правим тогава? Ти ще това казах... да си падаш под 20 годишни. Ма това е, което казах преди малко. Когато аз съм на 40, тя ще е на 30. Има и... тя си се брои пак за малка. Еми, да бе, ма той идеята се хванеш първоначално малка, а не впоследствие. Ама сега каза, че всички мъже, които са на 50, на 60... Да бе, аз и на 50 ще намирам 20 годишни за привлекателни, ма не значи си зарежа жената и детето за това. Мисъл... Защото на нея, ако влезе това в... Не, тя е много наясна с тия неща и не, просто няма как да се случи това, но това ми е идеята, когато да си фана млада жена, да си създадем семейство и той да си остарем заедно. Но просто държа тя да не е мало много бройки, просто това ми е отвратително. А и като цяло искам, мисля, искам жена ми да е по-млада от мен, да се държи привлекателно на по-дълго време, което гарантира до някаква степен, че аз няма да изневерявам. Един жените ми е голям проблем това с изневерите. Но реално, ако моята жена беше по-възрастна от мен, т.е. аз съм на 40, тя на 45, тя ще се е сбъбичосала до тогава. Сега ясно, има жени, които се поддържат. Например, Дженнифър Анистън. Например, да. Но това са много малко процент от жените. И т.е. аз знам, че външния вид е важен за мен и затова си избирам така приятел, защото се познавам и знам какво се случи. И за мен външен вид е много важен, но сега... жалко, че не е стана тази дискусия. Давайте да приключим, защото... Ти също ти падаш по привлекателни ми на 30 години. Да, но тук пак не говорим чисто за сексуално, тук говорим чисто ментално и говорим чисто за пътя в живота, какъв да бъде. Да бе, ама... Нали, тук въобще не става дума за секса специално, говоря за връзка, иначе ако става дума за секс, нямам против и с 18 и с 30. Да, ама тук като цяло 30... Да, жените, които... Не, с 18 имам против. Все пак не искам знаеш, да е в детската градина. Ти знаеш какви неща правят днешните 18 годишни бе човек. Но не като 30 годишните. Браво, господин! Издигаш ми се в очите, Стахър. Браво, господин! Това е първи път, който съм се издигнал. Да, доживях да ми се издигнеш ти в очите. Дайте да приключим, да, защото тук става, че жените, една иска да ти сяда на лицето, друга пише къде може да си чати с тебе, за да разбере какво е любовта. Кажи, може ли къде да те намират и къде да те гледат. Да, ами напишете Георги Шишков в YouTube, в Instagram, ще ви излезе навсякъде и т.е. там може да се свържете с мен. Така. Приключваме за тази седмица. Ние имаме много подаръци, но нито един от тях не е подходящ за тебе. Затова ще си ги спестиме. Това са нашите от Никобит, нашите партньори, които ако имате проблем с тютюнопушта, може да откажете, но ти нямаш и затова... Убиват апетита за тези, които опитате да ослабнете. Също така преди тренировка някои хора ги пият, да си ги слагат в устата, така че също подходящи за това, да знаете. Железен си, имаме вейпове, няма да ти дам, защото ти не пушиш, имаме уискита от луксус, ти не пиеш, няма да ти давам и това. Аз съм бил на път 6, такова почивки от макарон. Макарон, да, макарон. Да, мисъл, те са много готини пичове, аз ги харесвам много. Да, наистина са прекрасни. Имаме... Това не знам дали трябва... Без Ауто нещо за колата, няма ли да му предлагаш? Те и мен ме спонсори. Той се работи с Без Ауто, така че от Sexual BG ни свършиха подаръците. Свършиха ни. Тъмън с момчето и Здравко. Той къде звъна за Здравко за една вечер, сега ще да ги използваме с него пак. Единственото, което имаме за теб, работиме с едни лазерни центъра от Абиюти, които имат други процедури, които не са с лазер, които са с стягане на корема. Ти нямаш нужда от това, сигурно. Не. Нямаш нужда от нищо, аз много обичам такива гости, защото подаръците си остават за по-дълго време при нас. Радвам се, че... Не ми се дава нищо, по принцип. Ще се видим другата седмица. Муше. Това е нашия водещ, Муше Борисов. Той не мога да разбере твоите тъпоти и никой не мога да ги разбере, само ти си ги разбираш. Престани. Ще се видим другата седмица, пускаме го Шишков да се прибира и да спи, че той в 10 часа трябва да си ляга. Закъснял съм даже. Айде, че мина много време, хубава вечер. Чао, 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 ч